И какво става, хора? Аз съм UNBG и ние сме Драгода. Няма мисля да направим на томбола. Заради 30 абоната. Тук ще ми втората томбола в Ендъргод. Томболата сигурно ще е тегля на колко? 80, 70, 80 абоната. Нормално да ги направя. Съм много благодарен, ако ги направя. И да преминем към томболата. Значи 3 Pro тройки, Sunbreaking 2, 14 Gunpowder, да го сложа, 2 стака Blaze Powder, 2 стака XP бутилки, 4 стака Ender Pearl, 4 Full Enchant меча, 1 Full Enchant лък, 2 Ender Key. И най-якото томболата е, давам тук 12 Full Enchant брадви. Ето ги. Един Monster Spawner. То кафе. На Blaze. Един Blaze Spawner. И на победителя давам колко? Да му дам. Колко да му дам? Колко? 1 милион. Да, му 1 милион мъни в Ендъргод. Всичко това, нали всички тези айтеми и 1 милион още. За да се запишете, трябва да се абонирате, да харесате клипа и да напишете отдолу запис, името. И като изтегля победителя, ще напиша, нали, в YouTube канала ми, долу в коментарите ще напиша. И ако не ми пиши на другия ден, нали, давам това. Давам наградата на следващия изтеглен. Това беше от мене и чао!